Здравейте, хора! Днес ще играем на Гаро. За 15 минути. Добре, аз тук малко се стана горе някъде. Да, 11:08. И така, да започваме. С нас е Тога. Ако той иска, може да играе Агаро, може да се открием. Има вероятност. Ако някои хора не знаят. Тога ще играеш ли да се? Тога? Тога? Тога ще играеш ли да се открием? Не мисля, че ще се открием. Може, има вероятност. Поне да пробваме. Никой място не е. Да. Така. Така някаква точка се върче. Това взема около храста тия. И да тръгваме. Тук има някакъв грамадан. Не мисля, че ще се раздвои за мен, но то е раздвоен. Не мисля, че ще се разчетвори на мен. За това. Имаме боза. Обичаш ли боза? Мамо, стига! Цяло ще боза, никой не го пие. О, сега ще го издаде това. Не, няма да го издаде. Аре бе, защо бе? Тъп густър бе! Майко! Каква е тая ясица бе? Сте взяли. Застанах пред тия сетата и тя ме изяде. Спалнах се в храстия, колко чудесно. Във ъгъла точно. Не! Муца не ме яс. Муца. Моята не ме яс. Не! Изядоха го това. Сит! Но защо не ми се вижда ръката според теб? Не знам. Това играе на Майнкрафт. Не, Сит, стига, защо е? Това не е стига. Моя часа не ми ясти. Някакъв се дава в мене. Майко, младца. Yes. Една пълничка изя това пия. Банан. Вкусен банан. Тук направо всичките ги изядох. Добре. Тук само малки няма. Тук не е тамуха. Не, няма да го е. Много бързо. Ще играем ли? Да, не сега. Това не мога да го фана.
Къде да се пробвам? Не може да ме изяде, бе. Ома гъбати тапака, не може да ме изяде. Другите му дават куп храна, той не може да ме изяде. Бати... Изяде ли го? И той може да се раздвижи за теб. Ей, то змията. Виж ги, бе, могат да ме изядат. О, ей, сега ги изяздам. Ей, сега ги изяздам. Махни се оттам по-добре. О, какво аз отсеях. Добре, добре. И тук се справям идеално. Не трябва много храстите. Аз ги наричам храстите. Те иначе са вируси. Какви вируси? Вируси. Айде, змия в мене. Та планетка тук. Ко стана, бе, вълна? Отказа я се. Иван? О, сет, моят, не. Само ако са ме... О, не мозая, бе, не мозая. Той човек, той се раздвои на 4 парацета и не мозала ме изяде. Бати... И изяде ли? Не, моца. Това мозала ме изяде. Какво? Ще послам, като ме ядат. Иван пише Майнкрафт на български. Обаче с английски букви. Сега ще ме набутат в краста. Ще ме накарат да се набутам в краста. Раздвои се за той. Как да се раздвоя, като някой друг го изяде. Ухата малка. Какво снимам? Ти не знам сега. О, тук някой се просто да го изям. О, изяла ги. О, ес. Аз съм прият в отбора Team YouTube. Какъв е този отбор? Това е отбор, където играят повечето и си помагат. Ето, трябва да се напиша на първоначално името Тъйято, обаче. Може да се среснем. Кой ти е на първо място? Теам. На теб? На мен бесиме. О, точка. Тоя ме храни. Благодаря, че тога тоя ме храни. Благодаря, че ми даде само едно. Направо се пукнах от благодарност. О. Нещо тук. На мен почти винаги ми се падат на първо място някой без име. О, тук някакъв мега голям. Не, защо бе? И мръсник. Иво, да ти кажа честно, на никой не му е забавно да гледа как псуваш.
Оу, я. Благодаря. Да. Не ме и аз. Не ме и аз. Не ме и аз. Тя научила, не е научила от мене. То повечето... Повечето май говорят така. Да, в YouTube особено. Или пък знака с всеки такива неща. Виждам аз тук някакво. Стой. Това е заразно. Явно никой не иска да храни лодка. Не. Не, моля. Какво Искам стана? само да избягам. Добре, колко стана кепа? Ами защо не си засичаш? Забравях. Ами така искаш някъде вече има. Аз съм с една програма, която може да снимам на живо. Обаче на Ивайло му дава само 15 минути. Каза да му столи там някакъв. Пак обаче... О, шит. Трябва да спирам кепа. И хора цял.